журналиста Боби Петров. Боби, добър ден! Винаги е удоволствие, когато си с нас. Благодаря ти, че прие поканата. Добър ден! Добър ден! Удоволствието е взаимно. Боби, от поне 10 години насам има един определящ сценарий. ФЕД действа първи, съответно с няколко месеца забавяне. По стъпките им тръгват и представителите на Европейската централна банка. Въпросът е обаче, че в последно време ми се струва, че се наблюдава една съществена разлика в поведението на двете водещи централни банки с основни, съответно, емитиращи резервни валути. И какво имам предвид? Докато ФЕД ми се струва много по-адаптивен към състоянието, в което се намираме, ЕЦБ ми се струва, че е много по-трудно да намери и да опипва пулса и да бъде също адаптивен в политиката си. Нека да започнем с този въпрос. Има ли нещо важно, правилно в наблюдението ми от тази гледна точка за адаптивността на двете централни банки? Всъщност наблюдението е абсолютно правилно. Аз споделям също това наблюдение. Но причината по-скоро я бих посочил не в това, че те бавно се адаптират, а просто решенията в борда на Европейската централна банка се взимат по-трудно. За това, защото всъщност в еврозоната ние имаме един все още не напълно изграден на паричен съюз. Говоря, че не напълно изграден, защото той не е така подкрепен от обща фискална политика, каквато, разбира се, в Съединените щати имаме от времето на Александър Хамилтън насам. Така че в този аспект на Европейската централна банка понякога и се налага да действа като един пазител на този паричен съюз, и той е единствен пазител, за разлика от общата фискална политика, която федералното правителство в Съединените щати има, където всъщност имаме два така стълба на политика. От една страна паричната политика, провеждана от Федералния резерв, и от друга страна общата фискална федерална политика от федералното правителство. В този ред на мисли, тази разлика между двете институции ще проличи ли от съобщенията, които очакваме през следващата седмица, след края на заседанията на двете институции? Тази разлика, според мен, ще проличи не само на следващото заседание на двете институции, но тя ще проличи през следващите месеци, където вече виждаме един доста по-категорично съобщение от страна на Федералния резерв по отношение на бъдещата парична политика и нейния ход. И така доста по-колебливи сигнали и по-двузначни от страна на Управителния съвет на Европейската централна банка. Аз очаквам тези така двупосочни сигнали да се запазят и след заседанието през този месец. Добре, какво очакваш от ФЕД и какво очакваш от ЕЦБ на заседанията им през следващата седмица, като определящи съответно и може би значими съобщения, които да са валидни поне за първата половина на 2022 година? Да, от страна на Федералния резерв аз очаквам едно по-категорично съобщение по отношение на политиката на преустановяване на покупките на ценни книжа и евентуално съответно съобщение за предстоящо повишаване на лихвените проценти през следващата година. Това беше загатнато в речта на председателя Павел пред Сенатската комисия, където той неотдавна беше изслушан. А от страна на Управителния съвет на Европейската централна банка аз очаквам да се даде повече яснота за това какво ще се случи с програмата за покупка на активи, свързани с пандемията, която изтича в края на месец март. Знаете, че през последните месеци Европейската централна банка закупуваше по-малки от предвидените 80 милиарда месечно. Средно за последните 3 месеца са изкупили около 70 милиарда. Така че
С настъпването на месец март срокът за тази програма изтича. В същото време виждаме така доста сериозни предизвикателства пред Европейската централна банка. Те, разбира се, също ги има и пред Федералния резерв по линия на инфлацията. Но риториката на Европейската централна банка за момента сочи, че така нямаме вторични ефекти, което ни навежда на мисълта, че банката няма да е твърдо категорична какъв ще е резултата от изтичането на тази програма за покупка на активи на следващото си заседание. Така че аз очаквам, че ЕСБ ще ревизира нагоре прогнозите си за инфлацията в рамките на следващите 2 или 3 месече. Ще продължи да акцентира, че в голямата си степен тази инфлация е предизвикана от временни фактори по линията на предлагането и на енергийните цени. Но в данните се вижда, специално за месец ноември, че вече имаме едно нарастване на така наречените вторични ефекти и на не само на пряко засегнатите цени на енергията, но и в цените на услугите, което пък от своя страна ще предизвика вероятно и така по-агресивна пазарна реакция през следващите месеци, ако Европейската централна банка изостане твърде много от антиинфлационната си риторика. ЕЦБ имат проблем с пазара. И това ясно си пролича от края на лятото до сега, нали? Да, аз бих казал, проблема беше особено остър през октомври месец, когато пазарните очаквания така бяха доста по-агресивни за по-агресивна антиинфлационна риторика от Европейската централна банка. Така, последните няколко седмици все пак възродиха опасенията по линията на предстояща нова вълна от новия вариант на COVID-вируса, Омикрон. Така че тези така по-агресивни пазарни очаквания се оттеглиха. Но въпреки това, както казах, данните, предварителните данни за инфлацията през месец ноември, където, разбира се, енергията отчита ръст на годишна база почти 30%, а най-общо енергията има около 10% тегло в хармонизирания индекс и тя е причината за тези изключително високи нива на инфлацията. Както и риториката от страна на някои държави, които знаем, че имат повишена чувствителност към инфлацията, като Германия, например, където хармонизирания индекс е по-нисък, но националният индекс за измерване на инфлацията е на ниво 6%, което е най-високото ниво от времето на германското обединение през 1994 година. Добре, тук съм изкушен да те прекъсна и за да си загубя мисълта най-вече. Ще наблюдаваме ли разлом в управителния съвет на ЕЦБ с новия германски представител, след като Йенс Вайдман се оттегли в края на тази година, в края на този месец, отивайки се заедно и с Ангела Меркел, начело на канцлерството в Федералната република, с съюза, който вече 10 години е несломим, съюза между Франция и Италия в ЕЦБ. Ще стане ли по-трудна задачата за постигане на консенсус? Задачата ще е трудна за това, защото знаем, че Бундесбанк е вярно на антиинфлационната риторика от времето на Отмар Исинг. И неговите наследници, разбира се, в известна степен модифицират своите възгледи и така да се каже, не са до такава степен пуритани. Но да, взимането на решение с мнозинство в Европейската централна банка в борда не е проблем. Но все пак има така наречената група от северни държави, която наистина остава в мнозинство и тя е доста вокална на определени моменти. Така че балансът, който президентът Лагард ще търси, е така деликатен. А този баланс вероятно ще бъде и част от риториката, която тя ще използва след заседанието, така че да информира пазарните участници. И това ще е един от въпросите, който ще бъде следен с повишен интерес, сигурен съм. Трудно ми е да прогнозирам, изходът, разбира се, ще го
ще го определи мнозинството. Знаете, вие правилно посочихте какво е това мнозинство, но все пак нюансите са в това в каква степен ще бъде призната комуникацията, която идва от това доста вокално мнозинство от членове с силна антиинфлационна риторика. Трябва ли все пак и ЕЦБ и ФЕД да действат срещу инфлацията? ФЕД вече признаха, че натискът няма да е временен. Разбира се, сега да видим дали базовия сценарий на ЕЦБ, че инфлацията ще се върне към 2% през 2022 година, е правилна подобна оценка. Но от днешна гледна точка, трябва ли да действат, за да не навлезем в един период на устойчиво висока инфлация? За мен най-важното е не толкова действията в момента на Европейската централна банка, колкото така сигналите, които тя ще даде за хода на 2022 година. Разбира се, източниците на инфлацията в Европейския съюз са малко по-различни от тези в САЩ, защото в Европейския съюз или по-специално в еврозоната, цените на енергията в голяма степен са двигател на тази по-висока циклична инфлация и съответно компонентата, която има временно влияние върху този показател е по-голяма, нека така да го формулирам. И съответно в известна степен аргумента на Европейската централна банка има малко по-висока тежест. Разбира се, както казах, на лице са ранни сигнали, че имаме така прехвърляне на вторични ефекти към други ценови показатели. Така че банката трябва преди всичко да комуникира, че ще остане много така внимателно фокусирана върху динамиката на инфлацията и че ще трябва да коригира своята монетарна политика в отговор на тези така ранни сигнали, така че икономическите агенти да не инкорпорират едни устойчиво по-високи инфлационни очаквания в бъдещето, които да доведат всъщност и до по-високи искания за заплати, които трябва да кажем, че бяха отложени. Това е ключовото всъщност. Ето това е ключовото. Да. Дали тази тема ще бъде централна в преговорите през 2022 година между синдикати и работодатели, така че да се изгради един механизъм за индексиране на възнагражденията, който да е съответно в равновесие с инфлационния проблем. Който обаче механизъм е логично да отпадне, ако видим, че инфлацията започне да избледнява. Обаче, както допускат и автори в ОМФИФ, един форум за независим форум, коментиращ политиките на централните банки, веднъж създаден този механизъм, той бива възприет като едва ли не обществено достояние и трудно бива отменен, което да възпроизвежда съответно инфлационен натиск, който да кара бизнесите да добавят повече към производствените цени и така нататък да се възпроизведе една инфлационна среда. Да, това е ключът и към момента всъщност предстоящото предоговаряне на заплатите ще се ръководи в голяма степен от дългосрочните инфлационни очаквания, върху които Европейската централна банка може да влияе посредством един от инструментите си, който те наричат Forward Guidance или насоки за бъдещи действия. За бъдещите действия, да, по линията на паричната политика. Така че това е важният инструмент, това е важният елемент от комуникацията, който Лагард трябва и може да използва, а не непременно тези краткосрочни инструменти, които така или иначе в края на месец март ще изтекат и може да не се налага тяхното допълнително използване. Още повече, че имаме едни минимални 20 милиарда, които продължават да текат по линията на предходната програма за покупка на активи. Боби, много ви благодаря. За пореден път ми се струва, че проведохме един много интересен разговор. Благодаря още веднъж и до нови срещи. Финансиста Боби Петров с анализ за предстоящите заседания на FOMC и на управляващия съвет към ЕЦБ. Последния заседание за 2021 година. Обикновено сме свикнали да ставаме свидетели на значими новини в подобни последни срещи на централните банкиери, особено на ФЕД през последните години, когато говорим за предприемане на промени
в политиката на тази системно значима Централна банка.